да те направите филма. Тореди моето име там. Ние може да я наричаме Леля Ванга, баба Ванга, както искате, но тя винаги е била едно дете. Тя така обичаше да общува с кукли, обичаше цветята, аромата на нещата. Някой веднага би казал, това е едно неизживено детство, но не за това става дума. Става дума за това, че децата са тези, които нямат възраст, а през Ванга протичаше и ние контактувахме с тези неща, които практически нямат възраст. При Ванга винаги съм се чувствал така неудобно и много пъти съм казвал и съм се чудил как търпи. Защото тя е човек, който виждаше така греховните ни слабости и недостатъци. За добро или за лошо, ние сме просто смъртни хора и всеки заставаше пред нея с това, което е. Може да си е обидел много, да си е казал най-лошите неща и ако утре отидеш и кажеш, аз Леливанги имам нужда, много съм зле, или аз ли сина ми, или мъжа ми, или много зле, тя е забравила, че вчера си е обидел. Тя забравя обидите, това най-важно да ви стане. Ванга не знае да обижда хората. Аз никога не я чух така да говори с омраза за някого. Тя ми е говорила за хора, които са отнемали от нея. Но тя никога не се е противяла на това. Ванга беше за мене опора. Винаги, когато имах проблеми, няма значение от какъв род, аз отивах при нея и благодарение на нея ги решавах. Баба Ванга не може да помага Бог. Тя не е в сила да помогне. Не може да помага. Само светиите помагат. И Бога може да помогне. Никой не може да помогне друг. Аз съм длъжна вечно да изслугувам, защото тя ми спаси детето, когато беше на 3 месеца. Нищо не ми е помогнала, нищо не ми е познала. Втори път, като ми определи ден и час да отида, тя не ме прие. Имаше информация за мен, за моето посещение, отказа да ме приеме, даже беше много груба. Леля Ванга е добра жена. Може да каже на някой нещо неправилно, което е. Казва му, ти си виновен, там не си прав. От кого се управлява Ванга? От положителна или отрицателна енергия? От Бог или Сатана? Това също никой от нас няма право с положителност да каже. Ванга е един прекрасен човек. Един открит характер, пряма. В нея няма да икономисва слабости и кусури у хората. Всичко казва директно. Ванга обичаше живота. Тя беше един абсолютно нормален човек. Никой не трябва да мисли, че тя е била аскет, някаква холограма, нещо отдалечено. Тя обичаше и дрехите, обичаше и хапването, и пиването, и веселието, и песните. Въобще всичко нормално, всичко онова, което съпътства човек. Ванга е по-особена, не е както нас, обикновените хора. Тя е човек с свръхнадареност и единствен феномен в света, която е и вратата към отвъдното. Ванга живя между нас, обикновените хора, като връзка между миналото и настоящето и отиваше в бъдещето. Веднъж попитах Ванга: ти, която виждаш всичко, виждала ли си смъртта? Как изглежда? А тя ми отговори: убав, красив, целият злато, като генерал.
Ой, миличка. Хората. Рада лош, рада егоист, рада краде, лъже, теба, убива, има едни лъжат, уж вера в Бога, лъже. Аз казвам, има един отгоре. Он гледа. Господ гледа. Тебе само вярата ли те крепи? Вярата ли те пази? Само вярата. Само вярата! А човеците? И човеците различни са. Вярни и лоши. Гледа го човецки образ носи, зверски мисли. А пък гледаш го па. Много хубав човек, хубаво мисли. Какво прави хората лоши? От навета. От навета. Христос ще кажа. Христос кажа така. Аз давам, аз не постигам. Ние с тебе сме родени за тегло, Бог ни е избрал. Пише Бог с малко Б, безбожник съм, за разлика от Леля Ванга, лека и пръст. А на въпроса, защо Бог ни е наказал, отсичаше, защото ни е избрал и ни обича. Млъквах, какво бих могъл да кажа и защо да го кажа. Мълчах от почит към мъченицата и светицата. Помня, че 1981 година тя научих, че през лятото е получила инсулт. Отидох при нея, защото се оплаших. За щастие инсултът беше лек, имаше пареза обаче на лицето все още. Когато влезох, тя плачеше наистина като скимтеше, просто като дете. Повтаряше колко лоши са хората и как са я плеснали в лицето, като с къмшик, с вестта, че Людмила Живкова е умряла. Те бяха много добри приятелки, слабо казано. Те имаха свой език помежду си. Людмила се разправяше с джелаците на Ванга. Имаха свой език, за който аз не мога да говоря. Казах я ми, защо пък ти ще чакаш да ти кажат на тебе, че Людмила е умряла, вместо да предупредиш, ти да кажеш, че тя е в опасност. Това са груби думи, безкрайно съжалявам за тях, но инстинктивно излезоха от мене. Ванга ми каза така бързо и доста ясно, казва, тя нямаше писана смърт и не ми беше казано нищо за смърт. При първата ни среща
Тя беше извикана в София да гледа за болен човек при Людмила Живкова. И още когато се е пътувала в колата, е казала на шофьора: Камго, при ходовен си има един, който е при мен, пък не е дошъл. И когато влиза в жилището на Живкова, е рекла: Камго, Светлин. И рекла: доста се изненадали всичките. Рекла: доведете ми го, тогава ще ви гледам. И наистина тя не беше почнала да гледа. Половин час, слава Богу, ме намериха тогава. Може да си представите притеснението, с което отидох. Но самата тя каза няколко доста така добри думи за мен, по-моему малко незаслужени, поне сами аз се познавам и дори и казаха: Ванга, не е точно, не ми говори, и това ме освободи така от притеснението. И до днес не мога да си обясня това, което тя ми каза преди години. Не ме беше виждала така 2-3 години, може би. И когато отидох при нея, тя просто възкликна и каза: Лиле, ние двете ки останеме. Аз мисля, че тя на всички беше приятел. Аз не мога да кажа дали Ванга беше само на мен приятел, само на някой друг. Но знам, например, хора, за които тя е казвала пред мен, че изключително им вярва и че на тях би могла да каже всичко. Например, много често тя просто проплакваше и казва: аз знам толкова неща, но няма тук наоколо на кого да кажа. Ако ние бяхме досаждали толкова много с личните си проблеми, тя сигурно щеше да разкрие на някой от нас истините, които тя беше прозряла. Понеже Ванга е среща с истината, възниква въпроса: тя знаеше ли всичко? Не, разбира се, не. За да стане това, тя трябваше да има контакт и да й бъде казано. Второ, много често тя сама подсказваше, че, особено когато става дума за бъдещето, че не всичко от това, което и се казва, непременно ще стане. Веднъж ме попита, тя много често, когато се разговаряхме, повече тя ме е питала, отколкото аз не. Попита ме как е минала операцията на един наш приятел. Аз казах: чакай сега, нали? Ти му каза, че операцията ще мине успешно. И тя мина успешно. Какво питаш сега, как е минала? Казва: питам, защото не е всичко, което ми се казва, се сбъдва. Някои става така, както ми е казва, някои неща се променят пак оттам след това. Преведено на нашият елементарен, уж философски, уж не знам какъв език, това може би значи, че тъй нареченото предопределение не фиксира 100% нашето бъдеще, т.е. нашата свободна воля има своя шанс и нещата се променят в последния момент. 93-та година, когато отидах при Ванга, не знам как ни тръгна разговора и разказах на какво е заприличал музея на Георги Димитров. На една тоалетна. С разни рисунки там на тинейджери и с страшната воня, която лятото се разнася навсякъде. Ванга ме слушаше много внимателно и след това ми напомни един нейн разказ, една нейна притча, която много добре илюстрираше това, което аз си разказвах. Притчата е следната. Един ден Господ изпратил своя ангел да отиде да види какво има по земята. Върнал се ангела и Господ го питал: кажи, какво имаше там? Видя ли кой е войник, кой е съдия, кой е селянин, кой е земеделец? Ангел отговорил: не, Господи, видях само бели кости под земята. Ето, Ванга каза колко е мъдра тая притча, защото това означава, че няма велики хора. Ето, казва сега какво стана с Георги Димитров. Той човек обикновен, като всички останали, но не, ще го изложат в музей, за да му се кланят хората като на величие. И какво стана сега? Нещата така се промениха, че да му пикаят на величието. Няма, казва, велики хора. Всички сме хора и всички грешим. Единствено Бог е велик.
Тя за първи път ми спомена за едно дърво и орел. Вика, виждам, вика, едно дърво с един орел, което нещо говори на хората. Можеше да го нарисуваш нещо в това. Вика, ми се опитам. И това доста пъти ставаше дума за едно дърво с орел, което аз отлагах от година на година, но преди 5-6 години нарисувах една картина, едно бяло дърво с орел и се казах на Леля Ванга така и така и тя го описа точно. Как вика, да, вика, читалище дърво, като клоница, като рога на елен. И вика, и орела леко си е навил така главата. Той наистина точно така, вика, си е навил главата от горе и е разперил крилата между клоните. Описа го цялото как е. Така, вика, тая картина ще говори на хората. И много пъти питай какво ще говори. Викам, Леля Ванги, аз не знам сега, се показва един път или два тази работа. По едно време имаше около нея една клюка за някакви пари, далавери и така нататък. И скоро след това бяхме при Леля Ванга и тя с невероятна болка в гласа каза: завиждат ми, че съм имала пари. Ки ви ги дам, бе, всичките ки ви ги дам, стъпия ки ви ги дам, само да вземете главата ми и един ден да тръгнете с нея. Какво ли е да можеш да надикнеш в човешката душа, която не е толкова прекрасна, няма защо да го крием, човек е направен и добро, и от добро и зло, и тя, която виждаше цялото зло, по най-страшния начин да го усеща с душата си, как издържа на този живот, на мен лично не ми е ясно. Ванга винаги уважаваше хората, които се трудат и ненавиждаше мързеливците. Например, помня много добре, че редовно връщаше тези, които идваха да я питат за числа от тотото. Или маняри, които й носеха разни камъчета, пръщица от тук там, за да каже къде има заровено злато. Тя много недоволстваше от това. Казваше: ти, човече, какво си оставил там, тъй искаш да го вземеш. И забраняваше, въобще тия хора не допускаше до себе си. Аз съм единственият човек, питайте кого искате, който е от 43-та година при нея тук. Моя мъж казва: иди при Ванга. Няма да ида. Няма да ида. Дай ми една лопата лайна, ще мижа и ще готвим, няма да ида при нея. Аз съм комунистка и не вярвам на гледачите. Той ми каза: ако детето умре, аз ще те заколя на щеска, ще те хвърля в струма, ти си интерниран, никой няма да те търси. Абе, той не може да заколя кокошка, мен ще заколя. Ама мен ми стана жал, че съм отдалече, че той е войник и се е дошъл само на отпуска и аз сега да се скарам. Ни ще легнем заедно, ни ще се видим, ни ще приказваме. И влизам сега при нея. Ама една опашка от тук, чак до доле. Двойна. Ама тя тогава извикваше. Може ти да си пръв тук на вратата, но тя извиква, кой се покаже да извика. И аз, като отидох и се наредих най-назад, аз си викам, ще му направя теф на мъжа ми. Айде, ще му направя теф. Кой ще ме извика толкова? И толкова, колкото ви го казвам това за нея сега, и тук каза: да дойде учителката от Лешница. На мене дзъцка-пъцка. Как така? Ами ако каже сега, нали ще лайна да ядеш? Добре, ама аз влизам, те правиш палир. И аз минавам. Викам: бе, аз да съм се оплашила от полицията във Враца, къде са ми правили не знам какво. Се оплаша пък това. Нема да се оплаша. И застанах. И тя казва така: не, и она ми, аз влизам и она казва: ти се казваш Иванка. Баща ти се казва Иван, баба ти се казва Ивана, баща й се казвал Иван, жена му се казвала Йова. Ще си имате и една Иванка. Демек 3-месечното ми дете ще оздравее и ще има дете, което го има сега и е учителка в София. Е изключение от всички хора. Тя от нищо не се вълнува. Нищо не я притеснява. Каквото и ще да е. Помня, че по време на войната бомбардировки ставаха, бехме в Петричния тогава. Тя от нищо не се вълнува. Седи, сякаш за нея това не се отнася. Всичко за нея е това, което трябва да бъде.
И смята, че никой не трябва за нищо да се тревожи, да се притеснява, че нещо може да му се случи, че някой може да направи. Не, тя казва. Всеки живот носи една своя съдба и тази съдба е стрикно до всеки човек и тя го съпътства навсякъде, където и да е. Защото дори ако някой в момента е станал престъпник, то пак не е негова вина. Защото той има такова определение да преживее един период от такова време и после се осъзнава. Цял живот човек престъпник не остава. Тя просто искаше да ми подскаже, че трябва да не отстъпвам от вярата си, че трябва да върша това, което трябва, че трябва да се замисля. След това искаше да ме научи на по-голяма търпимост, да приемам нещата, да не винаги да се съпротивлявам по този начин, да приемам и да осмислям нещата. Трябва да проявяваш не само търпимост, но и съзнание, че не си ти съдият, че не ти ще отсъдиш, не ти ще съдиш другите, защото и ти не си най-праведният. И като че ли тогава, когато разбрах, че трябва да оставя, трябва да престана да бъда съдник, трябва повече да се вглеждам в себе си, като че ли тогава нещата се отприщиха и отново тръгнаха. От Ванга научих, че приказките, преди да са станали приказки, са били истина. Като тази, която ми разказа. Как отпърво всичките цветя били бели. Но когато минал през техните поляни Христос с кръста на път за Голгота, странения венец на челото от капката кръв, която паднала на земята, теменушката от мъка посиняла, минзухарът от страх пожълтял, а розата от срам почервеняла. И така 7 смъртни гряха обагрили цветята на земята. Преди да я срещна бях по-голям егоист и смътно долавях, че съществува нещо, което аз не виждах и не разбирах. А след срещата си с Ванга съм по-малък егоист и пак не разбирам, но зная със сигурност вече, че на този свят съществува нещо, което е извън нашите сетива и които хората наричат с различни имена. Съдба, Бог, светлина, космос. Но Леля Ванга, нека да ме прости, ако не трябваше да го разказвам, но мисля, че дори в книгата на нейната племеница е описана по някакъв начин. Когато отивах в Париж, ме молеше да запаля свещ в дясната страна на олтаря на Нотр-Дам, на Парижката Света Богородица. И така след няколко пъти, така с много притеснение, ми каза, че там почива духът на нейната майка. И ми разказва, че тя иска да предаде. Тя много е викала и искала тя да отиде там. Но тогава нещо правителство не е разрешило. И казва, и тя дойде сама. Казва, дойде една много красива жена на рупите и така показа портичката. Казва, тя се появи и каза, аз съм твоята майка и ми съобщи това, което имаше да ми съобщава. Така с някакво извинение в гласа казва, нашата вяра отрича това, отрича прераждането, но понякога може. Разказвала ми, че нейната майка е била египетска царица и Леля Ванга е била една от 2 дъщери. Нейната сестра е тръгнала някъде или е избягала с някого по море и кораба е изчезнал с кораба, с който е тръгнал. В други случаи Леля Ванга ми е разказвала как при нея отиват хора и казва, какъв съм бил в предишния си живот. Тя казва, кой ти е казал на теб, че си имал предишен живот? Или века идва и ме пита, ами ти кажи ми, нали, Калимано или Леля Ванга, какъв ще бъде в следващия живот? Ама теб, кой ти казва, че ще имаш следващ живот?
Кой ти е казал на тебе това? Махай ми се от главата. Близките. Един месец лежа ме залегла. Един месец. Ще не говорила. И най-близките говориха. Какво тебе те боли най-много? От своите. От всички. Така ли си прекарваме живота сами, без близки хора, наистина близки около нас? Не. Без близки не може. Обкръжението на Ванга винаги се е водило от интереси. И считам, че малко са хората, които откровено разбират с нея. Това са по-скоро нейни близки, но не от родата й. Ние доста препатихме около Ванга, поемахме тежките удари отстрани, за да можем да я щадиме нея, да я предпазваме. Тя по един или друг начин подпомагаше своите близки. Но сега средствата започнаха да отидат специално за храма. И при това положение част от приходите смятам, че бяха насочени в друга посока, което създаде известно така дружение сред някои от приближените на Леля Ванга. Сестра й, дъщеря й идват селенка ми казват: добре, ама аз не съм причината, че съм селенка. Тя ме е извикала, понеже тя им е дала на тези богатства. Ама не са доволни. Искат още. Тъжното, което е, че никой не може да избере съвсем близките си хора, но тя ги обичаше независимо от всичко. Тя казваше: рода са ми. И това беше голямото в нея. Ако ние сме близки на Ванга и ако обичаме Ванга, трябва ние там никой да не се мразим. Аз не искам да мразя никога. Аз казах днеска, не презирам нито един човек. Дали е лош или добър, това си е негово мнение. Аз не мога да ги мразя хората. Ние с сестра ми сме изкарали много тежки години. Ние сме сираци от много малки. На част ние помна зряща, когато аз вече съм била... Аз съм родена 17 години след нея. И когато тя веднъж се върна от операция, вече беше слепа, но малко така имаше някакво малко зрение, така прозираше. Едвам си я помня. Но ние при нас не има такова нещо, ние да се мразим, да се презираме. Толкова години сме били заедно, двете ръка за ръка. Много тежки години. Много болести е прекарала Ванга, независимо от този дар, който притежава. Много страдания нанесе съдбата на нея, но тя ги преодолява. Всички искат от Ванга. Знаеш ли какво искат от нея? Те искат от нея да им направи това, да им направи онова, да им кара децата там с двойките, защото те мислят, че трябва да съвсем... Тя се раздава. Обаче те мислят, че трябва всичко, как ли не, ти да си първата, те да са първите и тя само да им слугува. Когато мъжът умираше, знаеш ли какво ми? Само мене викна. Той беше във агония и беха в болницата с Ванга. Къде беха тия
простаци сега, къде чекат само да умре, за да се делят, да се чудят кое как да вземат. И това, къде беха те тогава? Къде беха те? А тя, когато ме извикаха, аз бех в час. И ме извикаха, че трябва да отида, че той е в агона и иска само мен да види. И ми намерили кола, и ми извадили откритли, вземали ми от чантата. Аз съм долу на площадката. Ми извадили от чантата, извадили ми това и намерили ми кола и аз отидох. Никога няма да забравя. Я, църквата пред мене. В тия слепи очи на Ванга толкова сълзи се тръкалят. А той, оле, нищо. И го чака да умре. Кой беше около нея тогава? Аз и моя брат ходехме при нея по цяло лято още, когато сме били 3-4 годишни. А първия спомен, който имам от нея, все още не мога да се сетя къде е било и какво е било. Ние сме заедно, аз, майка ми, брат ми и Ванга в някаква черква. Тогава ме порази така нейното молитвено състояние. Беше нещо много особено. След това сме отишли в къщи, в старата къща в Сандански, където Ванга изведнъж припадна. Припадайки, започна да говори с някакъв такъв плътен, друг тембър, като на мъж глас, и изричаше някакви такива особени думи. Помня тогава, че възрастните всичките много се умълчаха и така в стаята, в която бяхме, се чувстваше някакво голямо напрежение. Сега ние не можехме да си обясниме какво е това, приемахме го като някаква игра на възрастните. След това свикнахме с тези състояния на Ванга и това никак не ни очудваше, приемахме го за абсолютно нормално. А повече ни очудваше реакцията на децата, които идваха у нас и виждаха Ванга в тези състояния. Тогава разбрахме, че нашата леля има нещо по-особено от другите лели. Обикновеният човек на смъртния си одър, когато пожелае нещо, макар и детинско и глуповато, неговите близки го изпълняват. Ванга беше поискала мъже с името Димитър да носят ковчега й. И това нейно желание не беше изпълнено. Защо? Има известно кощунство да бъде разказвано, да бъде рисувана с думи или както и да е било Ванга. Тя не е това, което е нашата видимост. Разказвайки за Ванга, всъщност ние разказваме за себе си и само така могат да бъдат възприемани нашите думи, или поне моите, нека кажа, нека бъдат така. Ние оглеждаме своята суета в нея и много по-малко тя се оглежда в нас. Но с това, което всъщност начина, по който тя се отнасяше към хората, имах чувство, че на всеки му тя дава толкова, колкото заслужава. Нещата от живота.
Ами имаше много хора, които гледаха външната страна на нещата. Например, това, че Ванга е посещавана от много хора, че тия хора и носят подаръци, че тия хора и остават пари. Това беше за тях една богата жена. А много от тях пък въобще не вярваха в нейната феноменалност. Това, уви, все още съществува и до ден днешен и смятаха, че просто тя е една шарлатанка, една ловка измамница, която прибира парите на хората, която ги лъже, която ги измамва. Тя не е светица. Тя не може да лекува. Тя не е ясновидка. Тя не е пророк. Неповторима. Всичко съдържа. Тя има толкова голямо сърце, че за всички има место в него. Леля Ванга беше любов. Казват, Бог е любов. И мисля, че целият живот е едно доказателство за това. Тя е един много деликатен човек, който никога не притеснява другите. Така че ние заслужаваме да бъдем притеснени. Тя се примирява с всичко това, което има. Има, ето, какво ти понесеш, си хапни, какво ти има да си облечеш, си облече. Не има претенции към нищо. Изключително скромен човек. Някои хора се мъчат да направят от нея нещо, което предполагам, че и тя самата не е искала да бъде направено около нея. Ванга не влиза в никакви канони. Тя не може да влезе и в каноните, които канонизират светците. Искам нещо само древно да ви кажа, че светците приживе не се обявяват. Това е един от каноните. Трябва доста време да мине, за да бъде обявен един човек за светец по каноните на черквата. Ако сега беше жива, не би се съгласила да бъде обявена за светица. Ще ви кажа защо. Пак изхождам от това изречение. Всички сме хора и всички грешим. Тя самата, ако си спомняте там по репортажите около освещаването на църквата, говореше за себе си: аз съм мъченица. На истинската Ванга това е един глас, който ние слушахме. Ние отивахме при нея, за да чуем истината, която ни интересува. Научавахме истината, която не винаги ни бе била приятна. Тя се обръщаше към нас и казваше: молете се за това Бог да пощади човека, защото човека е много обременен с омрази. Този свят наистина има нужда от спасение. Защото като че ли забравихме и приятелството, забравихме любовта, остана само богатството. Обаче богатството само може ли да ни направи щастливи? Богатството. Джамевите не е върва живот. Вторе лев. Третата доброто на народа. Приятел се губят. Едно ако не стана, всичко е вече. Зависи приятелството. Могат ли да другаруват добрия и лошия? Можат. Може добро да ги направи добро на всички. Бързо ли загубват вяра един в друг хората? Скоро. Скоро да са хватили. Като нямаш приятелство и като няма любов и човещина, богатството може ли да ти направи живота хубав? Не. Не може.
Погасата ти нещо. И Леля Ванга казваше това. Бог дава дарбата безплатно. И ти трябва да я даваш на хората. Безплатно. Безплатно, разбира се, съвсем не може, но да имаш средства за един нормален живот. И аз тук си спомням един от нашите последни разговори, когато я питах защо сме в такова състояние. И тя казва, мълча и казва, от какво бяхме недоволни, Бенешки? Какво му трябва на един човек? Трябва му покрив над главата, трябва му вода да се измие, трябва му хляб да се нахрани. И разбира се, това е една цяла житейска философия. Разбира се, на мен ми трябва и тази зала, в която да работя, нали? Трябват ми и другите неща, които ще могат да изразят тази работа. В материалният план ние удовлетворяваме своята материална същност. Но тя има своите ограничения. Ние не можем да спиме, колкото да сме богати, не можем да спиме на повече от едно легло. Не може да ядеме повече отколкото трябва, защото ще се разболяваме. В Китай са изчислявали населението по изядената сол. Човек не може да яде повече отколкото трябва. Сола нито и по-малко. В духовния план обаче ние можем да бъдем господари на много неща. Може да бъдем, поне да си въобразяваме, че сме господари на цялата Вселена. Няма граници. Там нашата способност да бъдем съпричастни към нещата е по-голяма и затова мисля, че тя има своето предимство. Но това в никакъв случай не трябва да се казва на гладния човек. Ние днеска живеем в една много прагматична епоха и самото наличие на Ванга в тази прагматична епоха е едно страшно велико събитие. То ни учи да гледаме по-далече от паницата с леща. В днешното време е смешно да говориш, че няма цена богатството. Но аз пък си спомням една мъдрост на Сенека, нека да включим още един мъдрец тук, който казва, беден не е този човек, който има малко, а е беден този, който желае да има повече. В този смисъл, аз мисля, че ние около Ванга, нейните роднини, сме богати хора. Ние не разполагаме с големи материални блага, но пък притежаваме голямо духовно богатство, което Ванга ни завеща. Повод на отношението на Леля Ванга към материалното, към богатството, вие знаете, че при нея всеки човек отиваше и от сърце. Правеше подарък. Лично аз се радвах, когато имах възможност с нещо да я зарадвам. Тя се радваше на всеки подарък като дете. И си спомням, че наш приятел ги беше занесъл много хубава жилетка. Наистина много красива, някъде от чужбина. И тя и се радваше и държеше и казваше колко е красива, колко е хубава, колко е топла. И ние така се зарадвахме, защото решихме, че тя ще облече. След което тя е отстрани от себе си, каза, на мен това не ми се разрешава. И при всичките дарове, които имаше Леля Ванга, тя живееше съвсем скромно. Тя не разделяше подаръците на златни, дървени или не знам какви, а ги ценеше по това каква информация носят за човек, какъв спомен носят за него. Така че редом до нещо, което е по-така стойностно, си стоеше едно дървено човече, например, или някакво патенце, или някакво пръстенче и цялото това нещо беше толкова ценно, колкото и най-ценното нещо, което й е подарявано. Та именно поради тая причина хората мислеха, че тя трупа пари, живее богато и някаква богата жена, което не е вярно. Ванга беше изключително скромен човек. Тя си живееше бедно през цялото време, откакто се родила, през целия си живот и ми се струва, че и така си умря. Не е търсила пари от никого. Това е най-интересното, че тя от никой не казваше, моята услуга на теб ти струва толкова пари. Не, такова нещо не е било. Никога.
Ето казвала ми, например, Иванче, никога не престъпвай хората за бедните. Винаги гледай към бедните. Винаги. Се вика, сине, да помагаш там, където нямат пари. Никога да не си казала пари да ти дават без пари, се ликува без пари, помагай, защото това е дар Божий. Когато има смисъл и стойност за толкова, доколкото дава възможности да, примерно за мен като художник, да правя това, което искам, да бъда независим, но другите неща бих казал човешкото сътрудничество, което включва в себе си и любовта, и обичта, и добротата, това е нещо, което за мен стои изключително високо. Приятелите. Приятелството. Аз също имам в себе си виждане, че точно който си направил най-доброто, точно от него не можеш да получиш добро. А който е по-чуждия, може би повече ще помогне. Що се отнася до феномена, и тя имаше много приятели, на които разчиташе. Що се отнася до човешката и личност, беше доста самотен човек. Храмът. Само разволя. Kad se napravi, kad se sviti, sviti ki zabrao. Народ мървеше като пчели. Фари падаха като дожд. Ръка се извираха. Аз се радвах. Лече по леч съм извирала. Отече съм и трябва. Това съм ви на радио. Да и чува, да и да зачерва. Ала бе, народа вида благ като жигер. Трепещив като злато. Народа да не вида егоист, да не вида завидлив, да не вида лош. Напротив, народа да вида мил. Царка се направи с вярата на нашия труд. До вече гледам, паричките се ожева, се дадени на касиера, да и да за черка. Да даде Господ, от това народ да даде милост, да даде радост, да дойде тая егоизъм да го няма. Да го няма дай лош задъх, да не говорят лошо. Всичко хубаво. Сега да черга, постелна да чергам път.
На Бога да се зарадува. И ние да зарадуваме с Бога на пет. Защото хората са лоши. Лоши за хората. Сите на мен завиждат за църквата. Ще не говориха. И най-близките говориха. Всичко, което получаваше Леля Ванга, е завещала на хората. И всичко тя остави за хората. И този храм, който е така завършика на нейния живот, аз мисля, че нейното желание беше не само храм. Тя искаше около храма да се изгради комплекс и той ще бъде изграден, защото за това беше създадена тази фундация. Никой от членовете на тази фундация не е човек безработен или човек, който не може да изкара прехраната си, или човек, на който прехраната ще бъде това, нали, да печели от фундацията. Но Леля Ванга искаше този комплекс да живее. Искаше водата, минералната вода, която казваше, че има изключителна лечебна сила, защото там са загинали много млади, невинни души. И тя даже ги описваше като високи, хубави, руси хора. Казваше, тази вода може да лекува. Тя искаше да се построят хотелче, в което може да отседне всеки, не скъпи, луксозни хотели. Една балнеолечебница, в която може да отидат хора с проблеми, с тежки здравословни проблеми, като имат възможност да се излекуват. Затова събираше тези пари Леля Ванга. Но тя самата не отдаваше значение на тях. Това е вътрешен подтик, защото тя го има това предсказание много отдавна. Повече от 25 години. Тук на това място е имало, нали, град наречен Петра. Града носи името според мястото, което е бил разположен тук от скалите, което преведено значи камък. Този град е бил създаден в 4 век от траките преди Христа. А богатството е идвало от вулкана, който е изригвал частично. Падали с обломъци, с скъпоценни камъни. И този град, когато приема християнството, започва да строят много храмове, много домашни параклиси, които са били пишно украсани. 6 века е просъществувало християнството. Но в края на 6 век изригва вулкана на Кожух и залива целия град, както град Помпей. Аз, когато даваха ликвидация, когато правиха, аз купих 2 крави. Това вземах 2 крави срещу имота. Едната за мен, едната за Ванга. И аз си казах, ако коя крава отели мъжко, ще бъде за курбан на твоята църква. Не щеше нейната отели мъжко, моята отели женско. И го таксахме вече. 3 години се прави църквата, 3 години това теле расте. И когато вече да го правиме, хайде, нема, продай го, Иванче, вземи парите и дай ги за църквата. Нема да го продам. Нема да го продам, аз съм го таксала. За здраве на всички, най-вече на Ванга. За здраве на моите деца, на всички. Където аз съм християнка, макар че съм била комунистка и съм. Но аз никога не съм била против черквата и против това. Парите, с които е построена църквата, са дарения. И пари от самата Ванга. Никой не е принуждаван да участва в нея, да търси изгода от това. Аз ще ви разкажа един случай. Една възрастна жена от района идва, отваря една кърпичка и ми казва, аз я казва, тия парички, вземи ги за църквата, искам да участвам. Това беха 13 лева. Разбира се, това е преди около година. Имаха някаква стойност. Съжалих тази жена и казах, с какво ще се върнеш ти? Това си е моя работа. Иска да ги върна? Не. Това е много голямо дарение за мен. Много хора от страната дариха, кой по 50 стотинки, в началните дарения беха по 50 стотинки, по лев. Но така или иначе целият български народ има дяло за изграждането на този храм, защото много хора смятам, че са видели нещо, от което тя да им е помогнала. Почувствали се нейната помощ. Това са хора, които вярват на Ванга, които и сега търсят упование и изцеление в църквата, която тя е построила.
Това е рекламата, информацията, която се прави на Ванга. Има специални хора, които работят само за Ванга. Ами отиват из страната, разнасят лъжива информация, дори отиват и в чужбина. И само с това се занимават. Преди около една година гост на църквата беше Петър Апел Фишер. Това е ректор на Хамбургския университет и е председател на фондация Кирил и Методий. Това е един голям теолог, това е един голям специалист. Неговата оценка за църквата, за иконите в църквата са много високи. Той счита, че това е нещо голямо, направено за България. Една гъркиня беше дошла от Гърция, отишла на Вангената черква. Взимала свещи, като видела черквата и иконите, хвърля и свещите, хвърля и всичко и идва и тук вика. Това е истинската Света Петка. Тук идват. На Света Петка тук идват. По-малко отиват оттатък на Рупите. Ходят, има хора ходят, но не са доволни ни от иконите, ни от нищо. Тук си Света Петка и тук си прави чудеса и тук си изцелява. Една жена отгоре е докарана, сложена в такова, на носилка. Черквата е била затворна. Слагат го пред вратата и они обикалят да видят така около черквата какво и що е. Като идват, какво да видят чудо? Жената става и ходе. Такова чудо е направила Света Петка. Някои отиват на Света Петка при баба Ванга, някои идват тук. Кой къде има възможност, там отива. Целта на тази църква е тя да бъде църква обединител. Хората да се съберат около тази църква, да се забравят омразите и всички на една обща трапеза да седнем, нали, да докажем, че всички сме българи, християни. И такъв, това ни съпъсва целия живот. Ние не се делим. Ванга е верующ човек, аз също. Народната мъдрост от векове казва да не се вгражда в къща, в темелите на къщата, сянката на човек, защото той се разболява и умира. А Леля Ванга преживе беше изрисувана в притвора на църквата Света Петка. Защо? Мисля, че най-добрият съвет, който получих от нея, беше този. Ти няма нужда да ходиш по църкви и манастири. Той е Дамян, ти е църквата, той ти е манастира. И сега, като се замисля над тези думи, разбирам какво искала да ми каже, че религията не е наистина кръстене за щяло и нещяло, палене на свещи пред икони, а религията на човека, религиозността, по-точно на човека, е начин на живот. Вълчи грабители. Големите свещи. Ще и валят. Не. Толкова свещичка. От душата. Не вярвай.
А смъртта е страшна, защото ние създаваме лицето й. Сигурно само този отвежда на шестото небе, където има музика и пчели. Кой ще ми разказва сега приказки? Без Ванга. Споменът. Она ми е казала така: Иванче, не позволявай никога простия да се доближи до тебе, че ще ти изяде главата. Много често ми е казала: блазе на вас, че не чувате това, което аз чувам, и не виждате това, което аз виждам. Направи добро, хвърли го в реката, ще излезе. Направи зло, чакай. Имаше една нейна мисъл: ако не застигне човека лошото, застига децата му. И аз съм ме питала много пъти: защо пък децата? Тя казваше: за да боли повече. Тя преди всичко казва: вярвайте и се не бойте. Това е нейната най-важна дума. Вярвай и се не бой. Ако трябва да се боиш, това е от Бога. А от хората не изпитва никакъв страх, защото те, колкото и да са неверующи, колкото и да са лоши, все имат капчица светлина в душата си. Значи не са всички лоши. Трябва човек да иска малко, за да може да му плати цената. И наистина е така. Имам даже още по-такава фраза нейна: никой не дава нещо за нищо. Дори и в рая не е така. Това е фраза на Ванга. Основното, което съм така разбрал от нея, това е, и което дебело го подчертава, това е, че ще има мир и сполука, ако има разбирателство. Другите. За съжаление имам един малък или голям грях, не знам, към Ванга, но ние всички малко или много се въртехме покрай Ванга и всеки съзнателно и несъзнателно използваше, не в грубия смисъл, но дори самото и присъствие. Но нещо, което ме и поласка, и заедно с пък все още се чувствам виновен. Ванга няколко пъти срещам за тази картина. Един път ме помоли, вика: можеш ли да ми направиш по-малка от нея? Викам: разбира се, че мога, и както лесно обещавам в много случаи. И обещах, и се отлагах. И до сега, за съжаление, този малък вариант на тази работа не успях да я направя. Имам чувство, че тя не напусна както едно дете бяга от къщи. Но не от тези деца, които се връщат. И сега, когато приказвам толкова много работи, които не се приказват, нека да ми бъде простено това прегрешение, по-скоро паметта ми тръгва да я търси, както се търси едно дете, знаейки, че няма да го върнеш. Макар и Ванга, макар и ясновидка, и тя си отиде по своя път. Няма нищо вечно. И от това, как всеки от нас изживява живота си тук, а и самата тя, ще зависи нашата вечност. Там, където ние ще се явиме сами, след нашата смърт, без майка, баща, брата, сестри, и ще трябва да отговаряме какво сме извършили на тази земя. Бога трябва да те бъде в сърцето. В сърцето. Бога. С Бога. Къде и да тръгнеш, с Бога напред да върнеш. И Бог никой не остава така. Винаги помага. Щом си ти за Него, и Той за теб. Леля Ванга не е случайно в България. Леля Ванга е също така изпратена тук. Изпратена, защото ние, българите, наистина имаме огромната нужда от духовен водач, от духовен учител. Вижте какво става с църквата. Църквата не можа да обедини българите, но Леля Ванга ги обедини.
пред нейния гроб застанаха всички. Застанаха политици, застанаха обикновени хора, застанаха сини, зелени, червени, бели. Всички застанаха. Застанаха и отцепници, застанаха и официална църква да се преклонят пред нея. Ето, от това имаше нужда България и това беше дадено на България. И аз съм абсолютно убедена, че Леля Ванга ще остане тук. Но нека малко да дадем покой. Тя трябва малко да си почине от нас. Малко да, така си мисля, нейният дух отново да укрепне и да добие вяра, че с такива като нас нещо може да се постигне. Когато вече наближава и за 2 години няма вече страшно. Знаете, и дойде мир. Мира, че дойде вече. Но затова Арно да иде. Не е далеко, не са. Хайде. Като направите филма, торейте имахте име там. Торейте го, съм говорила, за доброто на народа. Да не се ядосват, да не вълкат. Леба бил скъп, това било. Всички си дойде на местата.